7 hours driving on the highway. Far away, far away, far away. I'm going all the way up, up. I'm going all the way up, up. I'm letting go in my heart, heart, of everything that holds me down, no, no. And it's feeling like I've been enough. I can feel the love, oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can make up, not afraid to fall and perish it behind me. Feeling like a stranger on a foreign land. Far away, far away, far away. I could get along, could be a different man. Дайте малко шум да чуме, Гил Кабана, София, тук ли сте? Flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief inside. Then there's no need to hide. Здравейте на всички, както виждате, препълнено е за пета поредна година юбилейно издание. Най-голямото ни нетворкинг събитие. Събрах предприемачи от цялата страна, гостуват ни много фондове, обсъдихме възможностите за финансиране на дълго и на широко. Ако не сте били тук, до година не го пропускайте. Аз съм Стоян Неди и съм от British Venture Partners и благодарение на Entrepreneurs Night Out имаме възможност да срещаме предприемачите в София и България и да виждаме кои са идеите с най-голям потенциал. Тези събития са важни, защото срещат предприемачи с идеи, с инвеститори и добрият бизнес става с партньорства и с кооперации, където всеки използва чуждите ресурси и растем заедно. Здравейте, казвам се Иван Георгиев. На всеки един, който се занимава активно с търговия, предприемачество или друг вид дейност, препоръчвам да дойде на Нощта на предприемачите. Бил съм на едно от първите събития и бих казал, че са изключително полезни, най-вече заради контактите, които се трупат тук и разширяването на кръгозора и гледната точка. Лично за себе си го казвам, надграждам нивото, трупам нови контакти и не се знае кога някой от тези хора ще ми бъде полезен, независимо от естеството на неговата работа. Така че препоръчвам ви, елате на Нощта на предприемачите.